Ние, младежите, имаме удоволствието да приветстваме нашите специални гости. Госпожа Галина Стоянова, кмет на община Казанлък и общински координатор на политическа партия ГЕРБ. Господин Караниколов, Емил Караниколов, народен представител. Господин Николай Златанов, председател на общински съвет на община Казанлък. Господин Петко Карагитлиев, заместник областен управител на област Стара Загора. Господин Нено Влайков, заместник-председател на Общински съвет Казанлък. Общински съветници, състезатели и гости. Отново добре дошли! Следва водосвет, който ще отслужи свещеник от храм Свети пророк Илия. Благословен Бог наш, сега ни непресно и во веки веков. Амин. Бог Господ, яви се нам, благословен греди во имя Господне. Бог Господ, яви се нам, благословен греди во имя Господне. Бог Господ, яви се нам, благословен греди во имя Господне. Благословен си Христе Боже наш, иже премудрилоци явлей, нисвослотим Духа Святаго и Теми. Здравейте, уважаеми младежи, казанлъчени и гости на Казанлък. Тук сред официалните гости трябва да бъдат всички ония младежи казанлъшки, които създадоха площадката. И ако не са тук, искам да ги помоля да дойдат до нас, защото те имат най-голямата заслуга днес да бъдат поздравени и да получат благодарностите ни. Заповядайте. Уважаеми млади хора, тази площадка се подготвя от младежите на ГЕРБ с наистина много голямо желание, любов и ентусиазъм. Това е една тяхна идея, която днес е факт, но от много рано, още от момента, в който бяха поставени уредите, вече се използва от младите хора в Казанлък. Това е нещо добро и хубаво, което направиха младежите. Във форумите на Фейсбук има много провокативни въпроси, на които днес и точно днес тук искам да отговоря. Трябва ли да си политически оцветен и да членуваш в тази партия, за да играеш на тази площадка? Това е най-голямата манипулативна глупост, която съм чувала. Съжалявам, че ще го кажа като представително лице, но е точно така. Младежите на ГЕРБ са младежите на Казанлък. Това, че те се организираха с минимални средства, с много работа, изключително много работа да направят тази площадка, то е защото в сърцето си са добри и искат да допринесат за своя град и за своите млади казанлъчени, които искат да играят. Така че всеки е добре дошъл на тази площадка. Аз искам да им благодаря за това, че никога не са проявили своите пристрастия, нито политически, нито по друг начин. Те са млади хора, които живеят в този град и се вълнуват от проблемите му. Но за разлика от други, които ги обсъждат само във Фейсбук и критикуват, те са тези, които показаха, че града ще върви напред, ако всеки дава своя дан. И те го направиха. За това им благодаря. Да са живи и здрави! Разбира се, трябва винаги да има един лидер, винаги трябва да има водач, когато се осъществява една голяма идея. На този лидер, който създаде идеята, който я осъществи заедно със своите приятели, искам днес да отдадем заслужената благодарност. Това е Боян Каличков, нашия общински съветник и лидер на младежката организация на ГЕРБ. Ако днес го виждате тук в официалните лица, той е защото наистина е свършил работата си перфектно
и заслужава да бъде тук на първо място. Но аз го виждах всеки ден и всяка нощ на тази площадка в униформата за строителство. Той беше сред всички онези, които тук заваряха, строиха, циментираха и създаваше организацията. Това е младеж, с който наистина се гордея. Нямате представа колко ми е приятно да работя с него, защото нито веднъж не се е обадил за да мрънка, за да каже как не може да стане, как не трябва да стане. Единственото, което казваше е: искам да направя още това и ще го направя. Искам да знае, че има изцяло нашата подкрепа, както и всички младежи, които работят за осъществяване на идеите си, да се случват добрите неща в Казанлък. Бъдете живи и здрави, да ви е честита площадката на всички млади хора от Казанлък. Ние благодарим на вас, госпожа Стоянова, че ни подкрепяхте през цялото време. Давам думата на господин Караниколов. Заповядайте. Скъпи млади приятели, драги гости, днес ние присъстваме на един малък спортен празник, защото наистина откриването на първата спортна площадка е за нас е събитие. Първата от многото, които ще бъдат открити до края на мандата на нашето ръководство. Защото ние от ГЕРБ сме убедени, че парите, които се инвестират в спорта, това са пари, които са за здраве, пари, които ще носят дивиденти в бъдеще. Ето защо тази първа спортна площадка, тази бяла лястовица, която се появи в нашата община, иска да покаже, че когато има желание, когато има интерес, когато има хъс, когато има воля, нещата се случват дори с малко пари, но с много работа, с много труд. Защото младежите, които ни пожалиха своите почивни дни, които работиха тук и денем и нощем, тези млади хора показаха, че те милеят за своя град, милеят за своята община, искат тя да се развива и го правят с своя собствен труд, с много желание, с много хъс. Искам да ги поздравя и да им благодаря, защото те показаха какъв е пътя на развитие. Те показаха, че нещата в тази община могат да се случват и те се случват по най-добрия начин. Ето защо аз искрено се надявам, че тази спортна площадка ще се превърне в любимо място за младите хора, където те ще се срещат, ще общуват, ще спортуват, ще обменят своите идеи, защото тук е мястото за срещите, а не по кафенетата и по баровете, каквото до сега сме виждали в тази община. Искам да им пожелая много хъс, много спортни успехи, много здраве. Искам да им пожелая да продължат с тези свои усилия и по новите проекти, които са, ще предстоят да бъдат разработвани, и нека да ни честита тази спортна площадка. Благодаря. Господин Каличков, заповядайте да разкажете за нашия проект. Здравейте на всички! Здравейте, уважаеми гости, състезатели, представители на общината, на парламента. Искам да благодаря на госпожа Стоянова за топлите думи. Наистина се развълнувах много. Благодаря на ръководството на политическа партия ГЕРБ. Благодаря на цялата администрация в община Казанлък за подкрепата, която ни дадохте. И искам да ви кажа, че във ваше лице ние, младежите, се чувстваме спокойни и сигурни за нашето бъдеще и за нашия комфорт да живеем тук в Казанлък. Ще си позволя да изброя всички имена на младежите, които дойдоха и дариха своя труд безвъзмездно. Участниците, които не са от нашата организация Младежи ГЕРБ, са следните: Симеон Димитров, Марин Минчев, Станислав Станчев, Иван Дичев, Владислав Ангелов, Ради Добрев, Стефан Ноев, Николай Желев, Доминик Иванов, Стилян Тонев, Пламен Димитров, Александър Митев, Христо Нейков, Лъчезар Димитров, Лъчезар Кълъчев, Марин Василев, Андрей Христов, Горан Ланчев, Мартин Топалов, Ичито Илинов, Юлий Биязов, Владимир Маринчев, Мирослав Драганов, Петър Бижев, Бранимир Донев,
Тенчо Чуканов, Христо Тирзиев, Димитър Маринов, Марин Василев, Даниел Конов, Костадин Христов, Лазар Грудев. Благодаря ви, момчета! Младежите, които участваха от младежката организация на ГЕРБ, са Георги Иванов, Златка Стоева, Дислава Бозева, Иван Бакоев, Иван Бонев, Пламена Михайлова, Иван Катанов, Али Риза Юсниев, Димитър Карагьозов, Иван Гитев, Станимир Юруков, Димитър Димитров, Радо Конарев, Никола Йотов и Габриел Киртиков. И на вас ви благодаря. Без вас, младежи, просто това нямаше как да се случи. Нека да дадем думата на представителите на групата от Казанлък, която се занимава по-професионално с този спорт. Бар Биърс. Заповядайте. Здравейте на всички. Искам да благодаря от името на Бар Биърс, на политическа партия ГЕРБ и община Казанлък за това, че помогнаха да осъществим този красив проект. Благодаря на всички, които помогнаха да участват в него. Let's go! Freestyle, freestyle.